И численото превъзходство на англичаните при тази контратака се изразява във втори гол. Контрата на англичаните бе в съотношение 4 срещу 4. Илиян Стоянов бе облечен от Уолкът. В ляво дефо остана сам. Нямаше кой да помогне на Стоянов. През краката на Николай Михайлов. 2-0. Мястото между краката, невралгичната точка за всеки един вратар. Удар там, почти гарантирано, води до попадение. Дефо отново показа хищнически инстинкт. Англичаните с втората си атака за това полувреме